Здравейте! Отново е понеделник и чрез предаването Видимо и невидимо отправяме поглед към теми, които пряко вълнуват младите хора. Новото поколение израства в различна среда – дигитална, динамична и отдалечена. Тя е изпълнена с информация и е много лесно да загубим вярната посока в океана от възможности. Ако преди 10 години е било трудно да открием себе си, да се откорим от тълпата, то днес тази задача е в пъти по-трудна. Младите хора не се състезават помежду си на територията на училището или университета си, нито пък не в града си. Те го правят във виртуалното пространство, където конкуренцията е навсякъде и състезават на глобалната сцена. А възможностите в него са отворени за всички. Може да има различен старт, но след това зависи от нас как ще се позиционираме. За да разберем как младите хора изграждат имидж в онлайн пространството, искахме да поканим български бизнесмен, дипломат, журналист, възпитаник на Harvard Kennedy School, главният изпълнителен директор на PR агенцията M3 Communication Group, почетният генерален консул на Република Сейшели в България и председателя на борда на Световния комуникационен форум в Давос. Проблемът е, че студиото ни няма как да побере толкова много хора. А решението – Максим Бехар. Една личност събрала в себе си знанията на позициите, които изброих. Господин Бехар, благодаря ви, че приехте нашата покана. Добър ден, много се радвам да съм тук. Вие имате постоянно досег с младите и знаете онлайн пространството. Според мен вече стана излишно да се говори за допамина, който идва от социалните мрежи, а по-скоро младите са осъзнали какви плюсове могат да извлекат от тях. Какви тенденции виждате от тяхна страна за това как да се позиционират в това онлайн пространство и да го използват максимално добре? Каква е възрастовата граница, която ви определяте за един млад човек и един не чак толкова млад и един стар човек? Ами, младите са, да кажем, под 30 от гледна точка на нещата, които им са ми се случили. Супер! За мен младите са под 15. Защото никога не съм делил хората на млади и стари. Особено последните 10 години, откакто всички сме в социалните медии, всички притежаваме медии, можем да ги управляваме. Всички, малко или много, тези близо 4 милиарда души в планетата, си мислят, че могат да бъдат главни редактори на своите медии, на своите профили, без значение в коя социална медия. Винаги съм делял обаче хората на това как взимат решения. Дали взимат бързи решения или дали взимат бавни решения. И това за мен е границата, по която бих могъл да кажа, че един човек е млад или стар. Тенденциите, разбира се, в социалните медии, затова ви казах до 15 години, визирам TikTok, разбира се, защото това е една медия, която всички знаем, борави най-вече с 15-секундни видеоматериали, част от тях на живо и все повече и повече така живото, живия пренос ще бъде част от това, в което ние живеем или тези социални медии, които ще се развиват. Според мен, тези хора, които отново, много условно казвам младите, повече ползват, разбира се, развлекателните опции или предимства, които социалните медии дават, и това е супер. Тъй като пък от другата страна са, да кажем, старите или хората, които взимат по-бавни решения, ако това за мен наистина е делението, акцентират повече на политика, на бизнес, на мнения, които много често предизвикват лека агресия или карат хората да започнат едни спорове, които 95% от тях в социалните медии са абсолютно безмислени. Струва ми се, че показването на позитивното, на доброто, на това, което аз наричам knowledge, знания, защото може да се събудиш сутринта в 6 часа, да намериш една интересна книга или статия в интернет, където е Google, някоя друга социална медия, да я споделиш веднага и новината или информацията, познанието за тази интересна статия, книга, песен, нещо интересно, нещо ново, могат да го прочитат десетки хиляди, милиони души и да научат нещо интересно. И в същото време може да станеш пак в 6 часа, да не си спал добре, да си спал, както се казва, накриво в така българския жаргон, да си ядосан, да си нервиран на някого и да плеснеш някоя глупост за социалните медии така, че тези хора, които също са станали в 6 часа, използвам образи в момента, може да е 8, може да е 10, и да го прочитат това нещо,
и да им скапеш настроението на всичките, или пък някой да почне да те успорва, и ти да започнеш едни безумни спорове. И си мисля, че в тези, пак слагам кавички, млади хора, тенденцията да бъдат позитивни, тенденцията да споделят интересни неща, най-вече как те прекарват живота си в интересната му част, разбира се, не толкова ученето, не толкова ходенето на училище или в университетите, не толкова безпаричието, да кажем, или това, че са затворени ресторантите и дискотеките, а своите позитивни моменти, особено прочели, видяли, филм, книга, песен и споделянето на тези положителни неща, които се случват в нашия живот, ми се струва, че е една тенденция, която ще подобри социалните медии. И колкото по-бързо всички ние излезем от политиката, от хейтерството, въобще не говоря за фалшивите новини, те са, въобще целият този фалш е друга гигантска тема. Но ако излезем от локвата на проблемите и се преместиме в, ако мога да кажа, морето или океана, на хубавите неща, които се случват в нашия живот, ми е естествено, че живота на много други хора ще стане по-добър. Това е тенденция. Напълно подкрепям тази тенденция и сами аз съм такъв във всички социални медии. Ако сложим за показател хората под 15, според мен няма да... Ще вземем един друг таргет, защото те са свикнали с тази информация. Откакто са се докоснали до живота, те не знаят друг живот. Точно така. Затова за мен са ми по-интересни тези между 20 и 30, защото те са видяли от едното и от другото. Знаят колко е трудно да издирваш дадени текстове, които са от другата част на света, преди глобализацията да е започнала такова развитие. Но това, което ми прави впечатление, е дали младите, които са свикнали да ползват тази информация от такава ранна възраст, по какъв начин успяват те да се доберат до нея, така че да представят себе си. По-добре ли се позиционират в социалните мрежи? Това е поколението на хората, които през миналата година излязаха на протест. Това е поколението на тези хора, на тези млади хора, които искат да контролират обществото, искат да го направят по-добро. И смятам, че това е една много положителна тенденция. Колкото и да ви разказвам сега, че да не се занимават с политика, да не споделят проблеми, нали, да оставят на страна негативните си чувства. Една от функциите на медиите въобще, откакто има медии, преди 100 и кусор години, първите вестници, които са излязли, печатница на Гутенберг още, една от функциите е била независимо да контролират обществото. Сега, добрата новина в модерния свят, 2021 година, е, че това общество може да бъде контролирано от много повече хора и от много повече медии. Тоест, всеки един политик, бизнесмен, какъвто и да е човек, гражданин, селянин, ако направи някоя простотия, или ако направи нещо недобро и ако вземе погрешно решение, ако изхарчи едни пари някъде, ако не дай си Боже, вземе едни пари под масата или това, което се нарича корупция, вече има милиони хора, които могат да контролират този процес. И в тази книга, която е пред вас, Световната пиар революция, на практика аз споделям това мнение, че цялата това е страхотна революция. Това не е само индустриалната революция. Това е революцията на социалните медии, която позволява обществата да бъдат контролирани по възможно по-добър начин. Един ден вестниците ще изчезнат, не след дълго. Един ден телевизиите може би ще изчезнат, аз мисля, че ще изчезнат след това, или ще се трансформират преди да изчезнат в някакъв друг образ или в някакъв друг формат. Обаче, обменена информация в социалните медии, както да се развиват те, за бъдеще ще остане завинаги. И обществата ще бъдат контролирани именно от тази група хора, 20, 30, 40, както вие ги определите, и тя ще се променя динамично с промяната на годините. И това е една страхотна, страхотна, страхотна положителна функция на социалните медии, която аз наистина много приветствам и смятам, че е основната движеща сила, основният двигател на революцията в нашето общество. Промяната, която всички ние имаме, до голяма степен се дължи на социалните медии.
И като говорим за промяна, няма как да не отбележа, че много се радвам, че точно PR революцията е в нашето студио днес. Прави впечатление, че успявате в много кратък период от време да предскажете неща, които вече се случват и ние вече ги виждаме. Как успяхте да ги диференцирате на такъв ранен етап и всъщност може да кажете кои са те, защото прави наистина голямото впечатление, че дори добрите анализатори правят грешки. А тук виждам много неща, които са успяли да се покажат на наистина сред обществото като тенденции. Ами в тези 400 страници сигурно има много грешки също, но имах две години, в които бях президент на Световната PR организация и имах възможността да посетя над 50 държави и да се срещна с колеги от моя бизнес, с най-различни хора. И в един момент, като видях цялото многообразие от различни степени на развитие на комуникационния бизнес в различните държави, от Азия до Латинска Америка, през Африка, разбира се Европа, Съединените щати, Великобритания, които са майката на този бизнес и там той се е породил целият публичен комуникационен бизнес, си казах, че това са много интересни явления, които искам да сложа в една книга. Въобще не беше трудно да се предвиди силната роля на социалните медии. Въобще не беше трудно да се предвиди, че аз предвиждах 2025, но се случи 2020 по съвсем други причини. Предвиждах 2025, 70% от нашия бизнес да работи от къщи. И това беше изключително логично и обяснимо, защото какво да правиш в един офис? Защо да пътуваш до един офис 2 часа на ден? Да търсиш място за паркиране? Да, сега пандемията просто забърза случващото се. Пандемията по принцип ускори много от промените в нашия бизнес. Беше очевидно това, което сега се случва, когато писах книгата 2018-та и я писах по поръчка на американско издателство и се опитвах да гледам нещата от примерно един 72-етажен офис билдинг в Нью-Йорк, а не от, да кажем, някое кафене в София или в Скопие или в Белград или някъде в района. Беше очевидно, че в световен мащаб има страхотно обединение и то много бързо обединение между трите основни елемента на публичния комуникационен бизнес. И това е public relations, реклама и digital. Или това, което ние наричаме web бизнес или социални медии. Естествено, че пандемията ускори това сливане, защото много рязко преди една година, март 2020, март, април, май, големите компании отрязаха рязко своите бюджети за реклама. Защо? Защото се намали потреблението. И естествено търсиха възможно по-евтините начини и по-влиятелните да могат да въздействат върху аудиторията да купуват тяхните продукти, каквито и да са те. Обикновено точно бюджета за реклама винаги е отрязан. И се обърнаха към социални медии, компании за социални медии, които обаче не са толкова силни в създаването на съдържание, където сме ние, PR експертите, PR специалистите. И много от нашите клиенти в един момент, когато си отрязаха рекламните бюджети, казаха: Макс, започнете вие сега да управлявате нашите социални медии, защото с по-малко бюджет ще постигнем повече и което е най-важното, и това е най-голямото предимство на социалните медии пред всички останали, за първи път в цялата история на нашия бизнес имаме медии, които са измеряеми, как да преведа, measurable, такива, които могат да бъдат измерени със страхотна точност. Ако... Да, това, което дават за обществото и като цяло към аудиторията, може да бъде измерено с цифрите, които идват като потребление. Ама с прецизност. Сложете една реклама в един добър вестник, на 9-та страница долу вдясно. И след което, какъв е измерител? Измерител е редакцията, в която ние звъним и казваме: уважаема редакция, колко души са видяли нашата реклама на 9-та страница долу дясно? И те казват: о, господин Бехар, ние имаме тираж 20 000 или 50 000, разбира се, отвоявате ли. Да, но няма как да се провери. Ние имаме тираж 20 000, четат ни средно по 5 души в офисите, в семейства. Това значи 100 000 души са видяли вашата реклама. Нищо подобно. Как ще докажеш, че на 9-та страница долу дясно колко души са видяли? Да, публикуваш реклама или послание, или история, защото това е което ние правим в момента, сторителинг, създаването на контент, на съдържание, на хубаво, интересно съдържание, след което след една седмица виждаш
това съдържание, казвам съдържание, слагам го в кавички, но това е което ние правим всъщност. Да. Дали ще е съобщение за пресата, дали ще е публикация в Instagram, дали ще е в Facebook, дали ще е в LinkedIn, дали ще е в TikTok, всичко това е някакво съдържание, някаква история, с която ние искаме да разкажем на клиентите, на нашия клиент, какво съдържа неговия продукт или какъв е неговия продукт. След една седмица вадиш пълна статистика. Ма колко души са от Пловдив, колко души са от Сливен, колко души са от Шумен, каква е възрастовата, ама колко жени, ама колко мъже, ама колко години, с какво се занимават, дали от мобилно, дали от таблет, дали от мобилен телефон, дали от PC и това. И тази тенденция, която тогава беше очевидна, беше съвсем логично да се предположи, че води до обединение на един голям бизнес, който за бъдеще, кой знае как ще се нарича, вероятно ще се нарича social relations или нещо подобно, защото ще оперира главно с това, което наричаме сега социални медии или медиите, които свързват много хора директно по интерактивен начин. Преди 15 години това бе невъзможно. Защото имахме вестници, за да попаднеш във вестника, трябва да отидеш и да почукаш на вратата и да кажеш: господин редактор, аз тук имам една интересна статия, бихте ли я публикували? Той ще изгледа и ще ти каже: кой си ти, бе? Ние сме журналисти, какво ще публикуваш ти в нашия вестник? Докато сега всеки има право и достъп до каквито си пожелая медии и те са интерактивни. Ще напишеш нещо във вестника, как ще видиш мнението на хората, за които си го писал. Не можеш. Във Фейсбук може да го видиш за секунди, за минути, разбира се. И ето, това предимство всъщност беше формулирано в книгата като обединение, мърч, обединение на тези три елемента и през 2020 година го наблюдавахме много бързо случващо се. 2021 до 2025 ще имаме нов бизнес, който може да се казва публични комуникации, но ще бъде ясно, че това е един обединен бизнес, в който ти отиваш при един човек, в един офис, в една компания и той се занимава или неговата компания, обкръжение, хора, които колеги, се занимават изцяло с публичните комуникации на една компания. Това е също голяма революция в целия този бизнес, защото той ще обхване не само публичните комуникации, ще обхване и медиите. А в този случай как могат да реагират хората, когато искат да търсят личен пиар, когато не става въпрос вече за компания, а когато искат да промотират себе си. Няма дали разлика. Хартията има място или отново? Не, не, няма разлика. Хартията няма място не защото журналистите, които работят в печатните медии, сам аз съм прекарал 15 на години там, са кофти журналисти и не могат да пишете. Точно обратно, те са много добри журналисти, защото печатната медия дава възможност ти да умислиш добре твоята статия, добре да си формулираш посланията, да си помислиш върху заглавието, имаш време и всичко останало. Печатните медии няма да работят по една съвсем различна причина. И това е, че няма да имат реклама, за да могат да се издържат. Един вестник може да е прекрасен. Колко струва един вестник в момента? 1,50 лв. До 2 лева сигурно. Някъде там, в този диапазон, всеки дневник. Обаче, в момента, в който няма да има реклама и няма да има други приходи, той ще струва 15 лева. Тъй като няма да има откъде да се издържи и да плащат заплати на журналисти, на офиси, разпространение и всички тези елементи на издръжката на един вестник. И когато един Homo sapiens от България отиде до будката за вестници и те му кажат 15 лева, той ще каже: а не, съжалявам много, но това е много скъпо. И това ще е единствената причина, че рекламният поток ще се насочи към социалните медии, а няма вече да може да използва печатните медии. Защо беше преди това в печатните медии? Защото нямаше социални медии. И това е всъщност идеята, целият този бизнес да бъде диктуван. Има няколко вестника от социалните медии или въобще от интернет пространството, има няколко вестника в България, които много навреме се усетиха и се изнесаха в социалните медии и сега печатните им копия всъщност се купуват единствено и само благодарение на това, че те са добри в интернет. Оттам успяват да балансират бюджетите си. Ами всъщност мисля, че по-скоро и тенденцията към това потребителите да искат дигитално, да не носят
книжното тяло със себе си, а в момента, който пожелая да отворят телефона си и чрез него да достигнат съдържанието, също оказва влияние. Може би заради това намаляват и средствата, които получават вестниците от реклама, защото интересът на потребителите намалява към това съдържание. Бързината на новинарството е ключово според мен, защото един английски вестник е newspaper и на практика първата, това е съчетана дума между news и paper. Първата дума от това съчетание, news, вече я няма. Остават само paper. Вестника излиза на другата сутрин. Да, така новината вече остарява. В 7 часа примерно, в 8 се случва нещо, страхотна новина, която може да промени цялата държава, промени целия свят. В вестника я няма тази новина. Ако има в онлайн изданието и това онлайн издание е направено добре, и ако във вестника има хора, които разбират, че има голяма разлика в езика, в начина на написването на една новина за печатното тяло и за онлайн изданието, т.е. те напишат като за онлайн изданието, така че да се четеш от телефона, от таблета, главно от телефона, тогава този вестник, тази медия ще успее наистина да има пазарни позиции и когато печатното тяло отиде на кино от 6 до 5 или изчезне, тогава те ще минат изцяло онлайн и тази медия ще бъде изцяло онлайн. Newsweek, страхотно издание, за което аз бях абориран десетки години, което четях от корицата до последната страница, където бяха рекламите и попивах всяка дума и това. Няма го печатно. Има само онлайн Newsweek. Economist по същия път върви, въпреки че все още го има печатно, но сега да се абонираш за Economist, за онлайн изданието, е по-скъпо, отколкото си го купиш за печатно издание, защото няма как тези хора, които са супер опитни, интелигентни, професионалисти, страхотни, да не разбират, че след 2-3 години няма да ги има. И няма нищо страшно в тази промяна. Когато 99-та година в едно интервю пред една моя приятелка Джустин Томс, която е такава интернет експерт и тогава издаваше някакво онлайн издание, 99-та година, нито имаше социални медии, нито имаше интернет и те правеха едно онлайн издание. В едно интервю казах, че към 2025 година ще излезе последния вестник, вероятно. Ма това е 99-та година, пред 22 години. И ми се обадиха мои приятели от вестника, с който последно правих вестник Стандарт. И бяха много гневни и ми казаха, абе, Максо, как можеш да говориш такива глупости? Ти сега говориш срещу нас, че ние ще фалираме. Че... Аз казах, не бе, аз си казвам мнението и знам, че това ще се случи и това беше ясно, че ще се случи. Дори и заради този факт, че още тогава нюс от нюспейпер го нямаше. Беше само пейпер. А нюс беше онлайн. Сега вече съвсем друг живот. По-скоро според мен си притеснили заради когато една личност стане пред обществото и каже такъв факт, било базирани на някакви източници, хората почват да се притесняват, че има влияние върху обществото. Точно каквото създават и социалните мрежи. Но бъдейки си сами журналисти, редактори, сами публикуваме където пожелаем в това онлайн пространство, как можем да генерираме по такъв начин идеите си, за да ги направим не толкова... С други думи, можем ли да бъдем балансирани и да не слагаме толкова много личното мнение, по-скоро то е най-търсено в социалните мрежи? Смятам, че има няколко основни правила, които често ми се струва, че не се разбират от голямата част от потребителите на социални медии, младите, както вие ги наричате. Според мен трябва да има много кратки форми, да не се разпространяваме много. Трябва да има първите две изречения, са ключови за целия текст. Първите две изречения трябва да са кечи. Трябва да са такива, които да ти хванат вниманието, ти да ги прочетеш и да си кажеш, чета по-нататък, защото ми е интересно. Трябва да има постоянство. Има голямата част от хората постнат нещо в понеделник, както е днеска, и след това постнат чак другия четвъртък, и след това постнат на 20-то число другия месец и очакват да имат голям интерес или много хора, които да ги четат, да ги харесват. Не, няма такова нещо. Трябва да е всеки ден, по 2 пъти на ден, по 3 пъти на ден. Социалните медии са за грамотни хора. И пък там се вижда кой колко е грамотен, кой може да върже едно изречение, подсказуемо допълнение, да го направи както трябва. Така че там трябва да има грамотно писане, къси изречения,
интелигентни послания. Всичко това се учи с много бачкане, с много работа в социалните медии. И моят основен съвет, който казвам и на колегите ми в офиса, и когато ходя да говоря пред университети и по различни форуми, формулата ми е много простичка. Когато пишеш нещо, каквото и да е, в която и да е медия, и го пишеш на... имаш пред себе си екран, дали ще е на лаптоп, дали ще е на стационарен компютър, дали ще е на телефон, имаш пред себе си екран. В този екран не гледай текста. В този екран гледай читателя си. И тогава нещата се получават. Защото много често, ако нямаме представа кой искаме да ни прочете или кой ще ни прочете, тогава пишем малко 5 за 4. Нали? Пишеме, не вързваме добри изречения, правим ги дълги, скучни. Обаче, ако знаеме кой ще ни прочете, например, Иван от съседния вход иска много да ме прочете. И слагам си го Иван в монитора, гледам го него, т.е. сега си го представям, и му говоря така, както ще му говоря в градинката пред входа. Тогава, разбира се, добре е написано, добре е подредено, глагола винаги по-напред, за да е по-динамично изречението, за да може читати. Това са тънкости от занаята, в които не искам да влизам в подробност. Най-важното е, когато някой пише нещо, трябва да знае кой ще го прочете. И оттам вече всичко се подрежда. А как младите хора или изцяло потребителите онлайн да изберат коя е тяхната медия, с която да са най-активни? Дали било то Instagram, Facebook или LinkedIn? По какъв начин да диференцират коя е тяхната медия, в която да са най-активни, или трябва да гонят комбинирания подход? Не, има два признака. Първият е в коя медия се чувстваш удобно. Сега LinkedIn, което е тотално бизнес медия, един млад човек на 15-20 години няма се чувства толкова комфортно, защото в LinkedIn се обсъждат главно бизнес въпроси. Бизнес, първо, политика. И да, но първо, главно бизнес. Трябва да се чувстваш комфортно в тази медия. И второ, да знаеш, че тези, които искаш да те прочитат, връщам се пак на предишната тема, ще те прочитат тази медия. Ако едно 12-годишно момиче иска нейните приятелки или приятели от същия клас да я прочитат, естествено ще отиде в TikTok. Няма да отиде в LinkedIn. Обаче, ако един 25-годишен младеж иска да го забележат хора от бизнеса и да му обърнат внимание или да дискутират с него или пък да си кажат, ей, това момче е колко умно, я да му се обадим и да го поканим на работа при нас, примерно, тогава трябва да използва LinkedIn. Но ако иска да сподели своето мнение за това какво се случва в България и как може да се случват по-добре нещата, да отиде във Facebook. Но ако иска пък да си покаже новия Бански, главно момичета, ако иска да се снима в някоя туалетна така, нали, отгоре и да покаже колко е прогресивна, колко е хубава, приятна и всичко останало, какъв хубав бекграунд има, някоя картина, тогава да отиде в Инстаграм. Тоест, първото условие е, че трябва да се чувстваш комфортно в медията, в която си. И второто е да избереш такава, че да я четат хората, които искаш да ти обърнат внимание. Инстаграм могат тук да поспоря, но според мен си използват повече от хора на изкуството. Точно заради елементите на снимки. Но напълно ви разбрах. Обикновено тенденциите, както вие споменахте, идват от щатите. Има ли сега някаква такава тенденция, която се заформя? След колко време обикновено успява да стигна до Европа и по-точно до нас? Зависи. TikTok, която в момента е доста модерна медия и диша във врата на Instagram, идва от Китай. И аха, този мил човек, Доналд Тръмп, аха да се опита да я забрани в Америка, но не успя и това е абсолютен архаизъм. Както и не съм съгласен с това, че на него му отрязаха акаунта в Twitter и в Facebook. Защото в крайна сметка всеки трябва да има равен достъп до мен. Да, ако имаш един постинг, който нарушава правилата, или който е агресивен, или предизвиква към насилие, или към всичките опиати, наркотици и всичко останало, удържи го този пост. Ако има втори пост, удържи му втория пост, но не можеш да му махнеш цялата история. Той имаше дни, които публикуваше по 300 поста на ден. Според мен медиите го блокираха за по ден, но след това не успяваха да смогнат на съдържанието. Ами да, но въпреки това е много лош прецедент. Защото никой не знае къде е границата.
Няма правила. Правилата са единствено и само собствениците на тези медии, вероятно техните бордове или, или адвокати, юристи. Това и никой не знае правилата в момента. Собственика на Twitter каза, че решението да блокират и изтрият изцяло Доналд Тръмп е правилно, но е опасно. И аз съм съгласен с това. Не знам доколко е правилно, защото нямам чак толкова време да следя какво пише Доналд Тръмп в цялото му амплуа авторско, но смятам, че е много опасно да се подходи към, към определен човек или институция, без да има ясни и точни правила. Връщаме се обаче на социалните медии. Как ще се развият? Дори може би гадателките не могат да преценят. Но аз си мисля, че тенденцията е всичко вече да бъде в реално време и да бъде в кратки форми, 15 секунди. TikTok ни показва, че 15 секунди са предостатъчни. Twitter ни показва, че 160 знака са предостатъчни. Защото като напиша нещо в Twitter с тези 160 знака, искам да ви кажа, че за мене се равнява на една вестникарска страница, каквато аз съм писал преди това в вестниците. И е същото качество трябва да постигнеш тези 160 знака. Както в TikTok, за тези 15 секунди трябва да покажеш нещо, което в предишни животи, примерно, хората са показвали за 10-20 минути. Или са писали цели статии, ти за 15 секунди трябва да го кажеш. И затова си мисля, че всичко вече ще върви на живо и ще върви на видео. Даже не съм много сигурен, че когато ти се обадят по телефона след 5 години, хората ще знаят как да си го сложат на ухото. Те не си го слагат на ухото. Те ще казват така, здрасти, как си? Защото ще искат да видят човека. Тази функция автоматично се включва. И ти ще видиш човека, който ти звъни, и той ще види тебе. А след още 5 години всичко вече ще бъде ето тук в стъклата на тези очила. И това, което и в световната пиар революция предвиждам, е бум на два големи бизнеса. Единия бизнес е бизнес с очила. Всички ще ходят с очила. Защото тук в стъклата ще бъдат вградени техните монитори на телефони. И когато някой ти напише SMS или Viber или WhatsApp или нещо друго, то ще ти излезе тук на стъклата и ти няма смисъл да си гледаш телефона. Просто, може би с едно докосване ще кажеш добре, благодаря, с другото ще казваш не мога сега да говоря. Това е единия бизнес. И другия бизнес ще бъде бизнеса на модата. Fashion бизнес. Защото, когато вече всички ще говорим с визия, много повече хора ще започнат да обръщат внимание на външния си вид. Как са облечени, каква му е ризата, каква му е сакото, какви са му панталоните, тъй като ти ще имаш визия. И няма да можеш сутринта в 7 часа се обадиш на някой по телефона по пижама разрошен, преди да си изкъпал, избръснал и всичко останало. Напротив, отиваш, взимаш си душ, оправяш се, слагаш си какво ти слагаш и тогава вече почваш да въртиш, защото всичко ще е с визия и в реално време. Може да ви звучи леко абсурдно, обаче да знаете до 2-3-4 години това ще се случи. Сме живи и здрави, ще говорим пак в това студио, да го има видимо-невидимо още много години, но факт е, че комуникацията в реално време и с визия ще бъде абсолютно доминираща в нашия не чак толкова далечен живот за бъдеще. Технологиите определено напредват и на мен не ми е изобщо трудно да си представя такива смарт очила, но може би по-скоро в народа психологията ни се крие нещо, което още не ни позволява да приемем тези технологии, които в момента се работи по тях. Но това със сигурност ще, може би, нещо, някое друго събитие ще ни накара отново да излезем от зоната си на комфорт и да прегърнем такава идея. Очевидно, социалните медии са добре позиционирани от тази гледна точка да предадат съдържанието от мен на хората, които ме следват, заради личния подход. Заради това, че те получават информацията персонално и с много чувства, които са наситени в нея. За младите това е възможно да се позиционират много по-бързо, на много по-млада възраст. И първо ни предстои да разберем повече по темата. Благодаря ви, че бяхте наш гост. Аз ви благодаря и надявам се не толкова хора между 20 и 30 години, ваши зрители между 20 и 30 години да са ни слушали и гледали с интерес, а по-скоро всички тези, които искат да се научат да взимат
бързи решения. Това е ключа към всяко развитие. Не знам дали успех или не успех. Бързи решения. Да, харесах вашия подход, че всъщност младите са тези, които мислят по модерен начин. Да, само че няма никакво отношение към възрастта. Да, да, а по начина на мислене. Благодаря ви. Успех ви желая. Благодаря ви. Изглежда, те първо ставаме свидетели на истинската PR революция. Не знаем какво ще ни донесе тя в следващите дни, но знаем посоката, в която е тръгнала. Знаем, че е по-важно да контактуваме едни с други. А платформите са начин, по който да срещнем близките си, хората, на които вярваме или хората, които ни вдъхновяват. И чрез тях да изпитаме тези усещания, които може да дадат само те, благодарение на знанията и талантите, които имат. Благодаря ви, че ни гледахте. Очаквайте следващата седмица да си говорим за виртуалната реалност и какви възможности открива тя. Защото ако да се позиционираш в онлайн пространството, не е все по-трудно заради глобализацията, то в света на технологиите става все по-лесно да достъпиш информацията, от която имаш нужда и по този начин да станеш все по-важен кадър в обществото, а защо не и на пазара на труда. Благодаря ви, че бяхте с нас. Следете ни в социалните мрежи.